Здравейте, семейство! Бъдете благословени! Пожелавам ви един хубав, благословен и светъл ден и благословенна седмица и Божията радост и Божия мир да бъдат с вас и да бъдат върху вас. Днес четох нещо от Матей, 13 глава и искам да го споделя с вас и се надявам да послужи за насърчение и за благословение. Това, което прочетох, се намира в Матей 13 глава, 31 и 32 стих, притчата за синаповото зърно, която Исус разказва. И всъщност Исус казва следното, че Божието царство прилича на синапово зърно, което човек взима и посява на своята нива. И когато порасне това синапово зърно, то става голямо дърво. Толкова голямо, че небесните птици да намират подслон по това дърво. Синаповото зърно всъщност е най-малкото зърно. Най-малко от всичките зърна е синаповото зърно. И откровението, което Бог ми даде, е следното. Че Бог понякога ти дава нещо. Бог ти дава синапово зърно. Дали твоите дарби, дали твоите таланти, дали служението, което Бог ти е дал, дали работата, която Бог ти дава, е синапово зърно. Е синапово зърно. Може да е синапово зърно. Но ако ние сме този човек, който взима това синапово зърно с вяра и го полива и се грижи с вяра и с упование в Бога, в Създателя, Бог ще го направи да расте, да расте, да расте, да расте, да расте и да порасне и да стане голямо дърво. Да стане голямо дърво. Това, което Бог ни е дал малко синапово зърно, да стане голямо дърво, толкова голямо, че да бъде подслон за другите. Подслон за другите и мнозина да идват като небесни птици и да намират подслон, спокойствие, уют и благословение. Това, което Бог ни е дал, е синапово зърно. Синапово зърно може да са нашите дарби, нашите таланти, нашето служение, нашата работа да изглежда точно синапово зърно. Нещо малко, нещо незначително в нашите очи, нещо незначително в очите на всеки го. Но в доверие в Бога и с вяра и с упование в Бога да поливаме и да сме верни, да поливаме тези дарби, да поливаме тези таланти, да поливаме това служение, да поливаме тази работа. И Бог ще направи да расте. Защото Бог прави да расте, не ние. Ние вярваме и уповаваме на Бог, че Той може да направи да расте. И Той ще направи. И мнозина ще идват и ще си почиват под клоните на това дърво. И ще бъдат благословени и преблагословени. И ние ще бъдем благословени от това нещо и за благословение. Защото Бог е верен. Благославям ви, за мен беше насърчение тези два стиха, 31 и 32, Матей 13 глава, прочетете ги и Бог да ви говори и Бог да ви благославя. Благославям ви в името на Исус Христос. И слава на Бога, че синаповото зърно може да е малко, но ние, вярвайки и уповавайки на Бог, Бог може да го направи нещо голямо и да бъде за благословение на народите и на хората около нас. Бъдете благословени в името на Исус. Амин. До скоро. Чао, чао.